Здравейте! Изключително ми е приятно, че отново ще разговаряме с вас в разгара на поленовия сезон за така наречената сенна хрема или за поленовите алергии. Днес накратко ще се спреме на това какво представляват полените, кои са най-честите клинични прояви на поленовите алергии, какви са формите на поленови алергии, как можем да поставим диагнозата, как да се насочим към поленова алергия, разбира се, какви са съвременните средства за лечение на поленовите алергии и каква е профилактиката. Какво представляват полените? Полените или поленовите зрънца, това са всъщност мъжките полови клетки в растителното царство. Те биват два вида. Едните от тях, поради своята аеродинамична форма, се пренасят на много големи разстояния от въздушните течения и биха могли да предизвикат оплаквания у хора, които са твърде отдалечени от източника на съответният полен. Тоест, те могат да предизвикват оплаквания на стотици километри от първоначалният източник. Вторият тип поленови зрънца се принасят от насекомите, които се привличат от ярките цветове, от силните миризми. Така че за алергизацията към този тип полени е необходим директен контакт. Такава е, например, алергията към някои цветя. Всеки полен има своя пик на концентрация в околната среда. С други думи казано, всеки месец от поленовите, от март до края на август, началото на септември, цъфтят различни растения. Така, например, края на март започва цъфтежа на бризите, на овощните дървета. Април е цъфтежът на върбите. Съответно, концентрацията на върбовият алерген в този месец е най-висока. През май месец е цъфтежът на тополите. Началото на юни пък е цъфтежът на липите. Така че само по това в кой месец са най-изразени оплакванията на съответния пациент, ние бихме могли да се ориентираме за какъв тип полен може да се предполага връзка с него. За целта са направени така наречените поленови календари, които се намират в интернет пространството и които позволяват всеки пациент във всеки един момент да направи справка кой е пика на съответният полен или в този ден, в този период от поленовите месеци, кой е пика и кога е висока съответно концентрация на полена. Какви са проявите на поленовата алергия? И какво да ни насочи, че наистина става въпрос за поленова алергия? Най-общо, първата особеност на поленовите алергии, това е тяхната сезонност. Съществува много тясна връзка между появата на оплакванията и определен сезон. Това е пролетно-летният сезон. Разбира се, човека, за да направи тази връзка, трябва поне в няколко поредни сезона, 2, 3, 4, да се случват едни и същи неща по едно и също време на годината. Тоест, втората характеристика на тези заболявания е тяхната повторяемост. Извън сезона на цъфтежа, пациентите нямат оплаквания, а по време на пролетно-летният сезон, тези оплаквания се повтарят всяка година, приблизително по едно и също време. Защо казвам приблизително? Защото всяка година климатичните условия са различни. Раз по различно време настъпва пролетта, понякога тя настъпва по-рано, понякога по-късно. Това определя и началото на цъфтежа. Но така или иначе, с плюс-минус 20 дни, общо взето се повтарят едни и същи симптоми в няколко поредни сезона. Другата характеристика на поленовите алергии е, че рядко се засяга един единствен орган. Обикновено това е комбинация от оплаквания от страна на очите, оплаквания от страна на носа, оплаквания от страна на кожата, на белия дроб, а понякога и на лигавицата на устната кухина. Алергичният ринит е най-честата проява на поленова алергия. Всъщност, термина, който е добил гражданственост, това е сенната хрема. Какво представлява всъщност сенната хрема? Когато поленовите зрънца
полепнат върху лигавицата на носа, защото те са с такъв обем и размери, че попадат и полепват по лигавицата на конюнктивата, т.е. на окото и на носната кухина, те предизвикват една алергична реакция, която води до клинично изявен сърбеж, кихане, водни секрет и тези оплаквания се засилват навън, когато пациентът е в контакт с съответните полени и са по-слабо проявени, когато той остава в дома, в затворено пространство. По-слабо изразени са, разбира се, и в дните, в които има обилни дъждове, защото тогава въздухът се измива от полените. Когато времето се задължи дълго време тихо, сухо, слънчево или когато има ветрове, тогава оплакванията са по-изразени. Алергичният ринит, причинен от полени, може да започне във всяка една възрастова група. Оплакванията могат да бъдат от много леки, много дискретни, протичащи не повече от 4 дни в седмицата и не повече от 4 седмици в един поленов сезон, до много-много тежки, които са свързани с силно запушване на носа, с постоянно кихане, с нарушаване на работоспособността, с нарушаването на работоспособността, всъщност е следствие и от това, че се нарушава качеството на съня от силно запушеният нос и обилният водни секрет. Намалява се също и успеваемостта в училищата. Обикновено децата с поленови алергии през този сезон не се наспиват, те са по-разсеяни, влушава им се успеха. Така че един тежко протичащ алергичен ринит, причинен от полени, може да влияе значително на качеството на живот. Тежестта на алергичния ринит обикновено не се определя от това дали се провежда лечение или не. Изключително честа комбинация е алергичен ринит плюс алергичен конюнктивит. Тоест вторият орган, който реагира на полените, това е нашето око. 75% от пациентите, които имат алергичен ринит, причинен от полени, имат и алергичен конюнктивит. Водещият симптом при алергията на окото е сърбежът. Заедно, разбира се, с зачервяване на окото, с сълзене, но ако липсва симптомът сърбеж, много малко вероятно е да се касае за алергичен процес. Ако процесът е едностранен, също това поставя диагнозата ни алергичен конюнктивит под съмнение. Затова, защото обикновено полените попадат симетрично върху лигавицата и на двете очи, така че алергичният конюнктивит винаги е симетрично заболяване и винаги водещото оплакване е сърбежът. И тази комбинация между алергичен конюнктивит и алергичен ринит ние наричаме всъщност поленов риноконюнктивит или сенна хрема. През по-голямата част от сезона пациентите реагират с очите и с носа, като понякога в цялата тази история би могъл да се включи белия дроб. Тоест пациентите, които имат алергичен ринит и конюнктивит, трябва да знаят съществуващият риск да еволюира заболяването в бронхиална астма. Това се случва при около 40-50% от пациентите, съвсем не при всички, и обикновено това се случва на 6-7 сезон. Разбира се, всяко правило има изключение. Така че ако в някои от следващите сезони пациенти, които са реагирали само с носа и с очите, започнат да изпитват и тежест, задух, чувство за недостиг на въздух, кашлица и особено свиркащо дишане, това най-вероятно са първите симптоми и на астмата. Така че поленовите алергии не са само малък, лек сърбеж, кихане, дразнене в очите един месец в годината. Те могат да бъдат тежко изразени и винаги трябва да се има предвид съществуващият риск от развитие и на бронхиална астма. Оплакванията могат да бъдат, както казах, леки и тежки. Понякога те са много леки и наистина остават неразпознати от пациенти. Всяка година по едно и също време те се интерпретират най-често като настинки.
За съжаление обаче, при много от пациентите има тенденция с всеки следващ сезон оплакванията да стават все по-тежки, сезонът да става все по-дълъг и да започват да се прибавят и нови алергени. Тоест, ако в началото пациентът е реагирал само на върби, в следващите сезони да реагира вече и на тополи, и на треви, и на житни растения, т.е. да се разширява алергизацията към различни нормално съществуващи в околната среда полени. Друга проява на алергичните, на поленовите алергии е така нареченият орален алергичен синдром. Какво се изразява той? Пациенти, които имат поленова алергия, имат поленов ринокониунктивит, при консумацията на някои пресни плодове и ядки могат да изпитват чувство на сърбеж, дискомфорт, отук на устните, на езика, на мекото непце. Това се дължи на така наречената кръстосана реактивност или наличието на сходни полени в, от инхалаторните, т.е. тези, които се разпространяват полени и тези, които се намират в плодовете и ядките. Например, хората, които са алергични към брезовият полен, много често проявяват и оралният алергичен синдром към сурови плодове, към ябълка, череша, моркови, целена, дори картофи. Хората, които имат алергия към тревен полен, проявяват орален алергичен синдром, когато консумират киви и домати. Хората, които имат алергия към амброзия, проявяват такива оплаквания при консумация на банани, пъпиши и диня. Рядко, почти никак не са описани случаи, при които тези реакции от страна на лигавицата на устната кухина еволюират в анафилактичен алергичен шок. Тъй като този протеин, който предизвиква кръстосаната реактивност, е термолабилен, т.е. той се разгражда при термична обработка, пациентите с поленов ринокониунктивит биха могли да консумират съответните плодове в обработен вид след една термична обработка. Друга проява на поленовите алергии са от страна на кожата. Не са задължителни, могат да се комбинират с предшестващите. Много чест е контактният дерматит, който се получава, когато пациентът е в контакт, да речем, с тревата, към която е алергичен, или това обикновено се случва по открити части на долни крайници, или ако имал контакт с дланите си, съответно по типа на контактен дерматит върху дланите, там където наистина е бил контакта, било с треви, било с брашлян, било с окосено сено и други различни полени. Кои са най-честите полени, които предизвикват алергични оплаквания? Статистически е установено, че всъщност най-често хората са алергични към тревният полен и към житните полени. Тревните полени започват своят цъфтеж края на пролетта и продължават до началото на лятото. Тук влизат както ливадните, дивите растения, така и питомният райграс, който е разпространен навсякъде в градовете. Почти няма детска площадка, заведение или пък дом, в който да няма райграс. Така че тревният полен е сборно понятие. Той включва както диво растящите треви и билки, така и райграса, който съществува в градовете, както казах, на много публични места. На второ място това са житните полени, чието разпространение е много продължително. Май, юни, юли те са с висока концентрация в въздуха и предизвикват оплаквания у хората, които са алергични към тях. Разбира се, честа и алергията към върбови и към тополи и всички останали, към брезовите полени също. Много често пациентите питат, имам в дома си нецъфтящи растения, мога ли да бъда алергичен към тях, след като те нямат прашец, цветен прашец. Описана е алергия към много разпространеното в миналото растение фикус, което беше задължителен декор в много от домовете и в много от публичните пространства. Да, фикусът не е цъфтящо растение, но алергия към него съществува
И тя се обяснява с това, че имат сходни алергени с латекса. Алергията към латекс е честа. Отстраняването на фикусното дърво от дома всъщност не ликвидира веднага наличните алергени в околната среда, защото те са попаднали в домашният прах, по повърхността на много от нашите мебели, в книгите и така нататък. Така че е необходимо малък период за цялостното изчистване на дома от алергените на фикусите. Как поставяме диагнозата на поленовите алергии? Първо, в един момент пациентът сам се досеща, че това всъщност не могат да бъдат едни и същи настинки по едно и също време на годината. И той самият започва да си мисли, че това най-вероятно е някаква алергия. Тоест тази сезонност на оплакванията, тази повторяемост на оплакванията винаги по едно и също време на годината, включването на няколко органа през този сезон, навежда на мисълта, че най-вероятно става въпрос за поленова алергия. Ако, разбира се, има в рода близки свои родственици, роднини, които имат това заболяване, например майка, баща, лели, чичовци, най-близко обкръжение роднини, вероятността и той да има поленова алергия става доста голяма, доста изразена. Разбира се, доказването на съответната алергизация става чрез тестуване, чрез кожно-алергични проби, с които доказваме наличието на алергии, към кой точно от поленовите групи е изразена тя, а може да се вземе и кръв и да се докаже в кръвта наличието на антитела към съответните полени. Методът се прилага много лесно, безболезнен, много бързо, на 20-та минута ние всъщност имаме резултат. И този резултат е виден както от лекаря, така и от самият пациент. Той самия може да види към какво всъщност е алергичен. След като сме поставили диагнозата поленова алергия, след като сме доказали, че наистина става за съответният полен, ние, разбира се, трябва да предприемем едно адекватно лечение, което да намали оплакванията, да подобри качеството на живот и, разбира се, ако е възможно, да профилактира по-нататъчната алергизация на пациента и прогресирането на заболяването в развитието на бронхиална астма. Какви са съвременните средства, с които разполагаме за лечение на поленовите алергии? На първо място това са противоалергичните медикаменти, които съществуват под формата на таблетки за приложение през устата. Използваме задължително от по-нови поколения противоалергични таблетки, които са с достатъчно силен ефект, достатъчно мощни и в същото време с един значително безопасен профил. Тоест, тъй като при някои от пациентите се налага продължителна употреба, месец, два, три, ние със сигурност трябва да имаме нужда и искаме да боравим с достатъчно мощен и в същото време с достатъчно безопасен медикамент, като идеята е да се покрие целият сезон. Съществуват, разбира се, локални форми за приложение на антихистамини, т.е. на противоалергични медикаменти, под формата на пръскало за нос или капки за очи. Ако оплакванията обаче не се повлияват от противоалергичните медикаменти, ако те са доста по-изразени, тогава на помощ идват и кортикостероидите, които се използват най-често под формата на назални шпрейчета. Хубаво е, че има вече медикаменти, които впръсквани в носа, повлияват индиректно и очните оплаквания. Тоест, лекувайки алергичният ринит, ние лекуваме и алергичният конъюнктивит. Разбира се, ако нещата еволюират и са стигнали вече до астма, задължително през този сезон трябва да бъде преценявано дали пациентът няма нужда и от включване на различни видове инхалаторни устройства за лечение на тази сезонна астма, като инхалаторни кортикостероиди, така и помпичка за облекчаване, бързо облекчаване на симптомите, които настъпват при астматичните пристъпи. Имунотерапията е всъщност единственото лечение, чрез което ние превключваме имунната система и
успяваме да накараме организмът да не разпознава тези нормално съществуващи в околната среда полени, като някакви много страшни, заплашващи живота чужди тела. Тоест да спре да образува антитела към тях, да не се разширява алергията, тоест да не се включват нови алергени в клиничните оплаквания и съответно да спрем еволюцията на поленовата алергия към бронхиална астма. Доскоро поленовата имунотерапията изобщо съществуваше само под формата на инжекторно приложение, което беше доста неприятно изживяване за пациентите, свързано с ходене в съответно заведение под няколко пъти в седмицата, докато последните години имаме възможност за нейното реализиране чрез капки, които се поставят под езика, един много удобен, много по-безопасен, много по-приложим, особено при пациенти в ранна детска възраст, метод. Така че всеки пациент може сам да си поставя капчиците под езика и сам да провежда лечението си. Кога е добре да се започне имунотерапия? Първо, колкото по-рано се започне едно такова лечение, толкова по-ефикасно е то. Не е все едно дали започваме имунотерапията на 2-3 сезон или започваме на 7-8 година, когато пациентът би могъл да има алергия към много повече неща и когато може да са започнали и първите проблеми от страна на белия дроб. Тоест, колкото по-рано е започнем, толкова по-добър е ефекта. Подходящи са за имунотерапия в сравнително млади хора, които са в началото на заболяването, които имат алергизация към 1-2, максимум 3 алергена, при които, разбира се, съществува тясна връзка между изявите и доказаната чрез кожни тестувания или чрез антитела алергени. Имунотерапията се провежда между 3 и 5 години, като се покрива поленовият сезон. Започва се февруари месец и се продължава до края на поленовият сезон. Така че целта на поленовата имунотерапия е наистина да сведем оплакванията до минимум и ако е възможно, ако можем да спасим пациента от еволюция към бронхиална астма, би било чудесно. Разбира се, това се преценява след консултация с алерголог, след доказване на поленовата алергия, след обсъждането с съответният пациент на продължителността и начина и на провеждане. Така че имунотерапията се извършва, провежда се и се проследява от наистина от подготвени и обучени алерголози, каквито има в цялата страна. Какво можем да поговорим за профилактиката? Тъй като поленовата алергия е наследствено кодирана, както и повечето хронични заболявания, за съжаление, рискът от поленова алергия, когато един от родителите е с такава, за плода, за бъдещото дете е около 25%. Има проучвания, които показват, че когато раждането се случва извън поленовият сезон, е по-малък риска от развитието на поленова алергия. Много важно е тези пациенти да бъдат профилактирани и професионално ориентирани още в детска възраст. Затова, защото има географски ширини, има места, на които поленовите алергии се преживяват по-леки. Едно такова място е, например, морският бряг. Там обикновено хората с поленова алергия се чувстват значително по-добре, тъй като концентрацията на полени във въздуха на морския бряг е по-ниска, отколкото във вътрешността. Зелените, чистите райони, високопланинските райони също са по-подходящи за хората с поленова алергия. Много по-трудно се понасят големите, мръсните, замърсените градове, където полените всъщност полепват върху тежките дизелови частици, върху изгорелите газове и така, ставайки всъщност по-обемни, по-тежки, те проникват в много по-голям процент, се настояват върху лигавицата на окото, носа и върху белия дроб. Така че едно професионално ориентиране на децата с поленова алергия в сферата на туризма би могло да гарантира престой през поленовият сезон в места, където е по-ниска концентрацията на полени, например на морският бряг.
Тези пациенти задължително трябва да се съветват да се откажат от тютюнопушенето, ако са пушачи, защото цигареният дим и тютюнопушенето водят до намалена бариерна функция на белодробната лигавица, което от своя страна прави по-лесно проникването на полените. Така че това са нещата, които бихме могли да направим като профилактика на поленовите алергии. Сега ще отговоря на някои от въпросите, които сте ми задали предварително. Ваня ми задава следният въпрос. Аз самата съм с поленова алергия. Има ли риск за моето дете да бъде с такава? Ваня, за съжаление, да, има риск. С правило се притеснявате за съдбата на децата си. Както казах малко по-раничко, около 25% е риска за детето ви. Искрено ви пожелавам то да е в останалите проценти, които никога няма да имат прояви на поленова алергия. Все пак, ако нещо може да се направи в тази насока, е това, което казах. Не е достатъчно сигурно, но ако плануването на една бременност стане така, че раждането да бъде извън поленовият сезон, риска все пак намалява. Всичко, което води до намалена алергизация, естественото хранене, продължителното кърмене, имам предвид, и по-малката, наличието на по-малко алергизиращи фактори в околната среда в дома, намаляват риска от развитие на поленова алергия, но да, той съществува. Това е факт. Георги задава следният много интелигентен въпрос. Аз съм с доказана поленова алергия, проведох имунотерапия за тревни и житни полени, но имам алергия и към тополи, която последните години се засилва. Доволен съм от имунотерапията за треви, трябва ли и кога да започна имунотерапия и за тополи? Георги, след като вие самия сте провел много успешна имунотерапия за тревен и за житен полен, и сте видял ефекта на тази имунотерапия, моя съвет е при наличие на доказана чрез кожни проби предполагам алергия към тополи и при положение, че вие клинично реагирате на тях, т.е. имате оплаквания през май месец, когато е пика на този полен, моя съвет е да започнете възможно най-рано, по възможност още следващия сезон в февруари, имунотерапия и за алергията към тополи, която имате и която е доказана. Станислава ми задава следният въпрос. Аз съм с поленов риноконъюнктивит. Тази година за първи път имах и задух и тежест в гърдите. Може ли това да е началото на астма? Да, за съжаление, моят отговор ще бъде да. Не знам от колко години е вашето заболяване, но както ви споменах по-рано, има риск между 40 и 50% за хората, които имат риноконъюнктивит, причинен от полени, да развият и бронхиална астма. Ако това ви се случва единствено и само в този сезон и се случва за първи път, това, което ви съветвам да направите е в най-близките дни да направите едно функционално изследване на дишането, което се провежда във всички алергологични кабинети, да се направи среща с алерголог, за да се прецени дали наистина става въпрос за първи симптоми на астма или не. Ако тази астма е, наистина сложите диагноза астма, съответният алерголог ще прецени от какво лечение имате нужда. Ако оплакванията са кратки, ако са само, да речем, един месец в годината, те не изискват постоянно, продължително, целогодишно лечение. Ако обаче оплакванията ви продължат и ги имате и извън поленовият сезон, в сезон, в който няма цъфтеж, например ноември, декември, ако това чувство за тежест и задух се засилва, да речем, от други провокации, като студен въздух, мъгла, по време на вирусни инфекции, т.е. астмата е не само от полени, но и от други алергени и пускови моменти, съответно ще се прецени дали нямате нужда от целогодишно лечение на тази астма.
Но така или иначе, едни такива симптоми появили се при човек, който от години има алергичен ринит и конюнктивит, причинен от полени, е много логично и на първо място трябва да се изключи възможността това да са първи прояви на бронхиална астма. Таня задава следният въпрос. Мога ли да консумирам сурови ядки при положение, че имам някаква алергия? Тя не уточнява каква. Таня, можете да консумирате сурови ядки, ако никога до сега през живота си не сте имала някакви алергични прояви към тях. Шок или пък това, което описах. Сърбеж, зачервяване, надуване на лигавицата на устната кухина, на езика, на самите устни. Тази алергия, последната описана, както ние наричаме орален алергичен синдром, се наблюдава изключително при хора, които имат алергичен ринит, причинен от полени. Така че ако вие нямате алергичен ринит, причинен от полени и нямате оплаквания от страна на храносмилателната или която и да е друга система при консумация на сурови ядки, можете да ги консумирате без проблем заради полезните вещества, особено омега-3, които се съдържат в лешниците и в бадемите, в орехите. Ако обаче имате поленов ринит, поленов конюнктивит, ако при консумацията на някои плодове вече сте имала дискомфорт, сърбеж в устата, подуване на устните, винаги едно на ум, че това може да се случи и от сурови ядки. Така че бъдете предпазлива и уточнете за какъв тип алергия става въпрос, а винаги във всеки един алергологичен кабинет може да се направи тест както за полени, така и за съответните ядки, които вас ви вълнуват и които, от които явно не бихте искали да се откажете, пак казвам, заради полезните вещества, които съдържат. Това бяха въпросите от вас. Благодаря за вниманието. Благодаря още веднъж за възможността да говорим в разгара на поленовият сезон за тези често срещани поленови алергии. Пожелавам на всички весело лято, а на пациентите, които имат поленова алергия, лек поленов сезон и нека намерят начин да решат адекватно, елегантно проблемите си, консултирайки се с компетентните ни колеги алерголози из цялата страна. Довиждане!